Sve potem do Nimedia studio. Momče, momiče, kuče, kotka, miška i sirene. Kako? Momče, momiče, kuče, kotka i sirene. Запознайте се с най-новия сериал и най-щурото семейство на планетата. Семейство, в което всеки е различен и уникален. Пригответе се за изненадващ екшен и невероятно много смях. Хайде, ще бъде супер готино! Момче, момиче и така нататък. Нов сериал от понеделник, 23 август от 17.30 по Disney Channel. Тя е смела. Ще останем и ще се бием. Мила? Сам ще оправя кашата, която забърках. Кашата е твоя, но кралството е мое. Популярна. И малко оплетена. Едно нещо е сигурно. Никога не се предава. Право на теб! Участвайте цяла седмица в приключенията й заедно с нейните приятели. Седмица с приключенията на Рапунцел от понеделник, 23 август от 18 часа по Disney Channel. Мега чудесата на Калинката по Disney Channel. Точно преди края на лятото ще направим горещо прощално парти. Ще се забавляваме през целия уикенд. Ще дадем най-доброто по земята, по водата, в гората и в града. Бъдете с нас и гледайте любимите си сериали един след друг. Последният полъх на лятото. 28 и 29 август от 10 сутринта по Disney Channel. Хей, готови ли сте за лятно предизвикателство? Стъпете наляво, стъпка-стъпка, подскок-подскок-подскок. Срещнете се с приятели, не се ограничавайте. Стъпете надясно, стъпка-стъпка. Разгледайте очите, очите, очите. Супер! За да преминете предизвикателството, прекарайте летните уикенди с любимите си сериали. Тази с Лена и намериме в Париж. Започваме в 12 часа по Disney Channel. Месеци три за ваканция лят, нас учебните дни ще се смеят. Но и тази година за нас е загадка, какво да направим през нея.